втора част на видеоклипа. Ето го Ивайло. От половин час се търкаля в такова в снега. Кажи, хубаво ли е в снега? Не искам да се разболея. Няма да се разболяваш. Ето го двореца. Ето се нагледа към реката. Ето преди малко бях в практика, не бях писал видеото. Практика са светили варински. Параклиса. Ето го Ивайло, ето е на къде. Мисля, снежен човек. Ивайло с ръкавици. Продължава малко, сега поумаля преди да валеше повече. Ето го. Много двореца от другата част. Викай го! Ето го заведението, където преди малко пишехме чай. Ето го. Река. Царска Бистрица. С водопада. Стълбите. И Ивайло. Който не може да го и трудно го старахме в хотела, а сега трудно ще го бъдем в хотела. Хайде, Ивайло! Ти ли зеро над кораце, че? Ми то на Ивайло ние. Ръкавици ме ще кафа. Хайде, чакаме Ивайло, искам си ходя. Хайде, Ивайло! Това е от втората част на двореца. Ето е алеята нагоре. Вземи над алеята. Хайде, Ивайло! Хайде, бе! Снега пак са такова усили. Хайде, бе! Хайде, бе!